която е една крепост, твърдина на българщината. Тук мястото е свързано и с апостола на свободата Васил Левски, чиято памет отбелязваме днеска, 144 години от неговата героична гибел. В Троянския манастир Левски е намирал винаги прием и тук е основал, както се казва, Викторината, единствения монашески революционен комитет в нашата страна. Традиционният крос, девети поред, тази година беше с участници над 200 души от различни краища на цялата страна. Организатори на този крос, основен организатор, клуб по ориентиране Хемус Троян, община Троян, общински комитет Васил Левски Троян. Това мероприятие стана със съдействието и благословията на епископ Сионий, игумен на Троянския манастир, който благослови и почерпката, чаят сладките са от него. Наградният фонд, който е за най-добре представителите си участници, осигурен от община Троян, която е осигурила медалите, а също така за наградените от името на Троянския манастир, има епископ Сиони, има икони, също награди за участниците. Позволете ми да дам думата на отец Георги от Троянската света обител да изкажа поздравление към присъстващите. Добре дошли, хубави българи! Поздравяваме ви с посещението на Троянски манастир в този ден, на 19 февруари, когато се е родил свети Иванов, Иван Кунчев, така наречен Васил Левски от историята. Васил Левски е поставил печата след Паисий Хилендарски в историята и в сърцата на българския народ. Те никога да не забравят своята история, защото народ без история е овча паплач, овчо стадо. Затова и тези, които са отстъпили мислено, поради икономически причини са излязли извън страната ни. Това е добре, но никога не трябва да забравят своя героичен народ. Народ, който е оцелял след турското робство. Именно за това става въпрос, че България никога не е губила битка с никои народи. Винаги е печелила войната. И на края на договорите България с доброто си сърце от добрите българи и от отстъпване на великите сили е заемала по-слаба позиция. Ние днес говорим за Васил Левски. Тук, от самото начало на турското робство, е съществувало, огнището е горяло на любовта към българския народ. И така Левски, роден, силен, млад, енергичен мъж, решава да даде живота си за българския народ, за всички нас и за всички, които идват след нас. Този печат няма да се заличи в сърцата на българите. Той ще живее и българите ще бъдат един ден като един. Ще възстанат като един и ще се обичат. Няма да остане това разделение, което е в българските души на българския народ. Ето и днес ние ви приканваме да видите пътеките на Васил Левски и да влезете на мястото, в което той е бил, където си е крил и е давал живота си за освобождението на българския народ. Към него не изключвам и Макарий, и игуменът на тази света обител, и монахинята, която е била от манастирът в Черния Осъм, никога не трябва да забравяме. Той е посещавал домове и е ходил по всички градове на България,
често пъти дори е бил и в град Левски. Затова се нарича и град Левски. Ловеч. Тук в цялата околност, Карлово, Сопот, Казанлък и всички други градове пред Балкана и след Балкана. Така че, ако искаме да говорим за Васил Левски, както Библията пише, няма да ни стигнат дни и часове, и седмици, дори и месеци, защото всичко, което е останало, е било изгорено. Нищо не е останало, така е била залечена всичката ни писменост. И кой някой, една жена, за да каже, че в България имало турско присъствие, а не турско робство, е абсолютно лъжа. И днес искам да кажа, ние не трябва да изпитваме омраза към съвременния турски народ. И от турската нация има хора, които са съгласни и знаят за любовта на българския народ. Заедно сме се пили вината, заедно сме яли на едни суфри. Така че народът не е виновен. Ние днес не трябва да насаждаме омраза, а да бъдем истински европейци. Поздравявам ви, сърцето на Европа! Вие, българи, сте сърцето на Европа! Знайте това! Ще дойде ден, когато България ще се издигне и рамо до рамо с руския народ ще бъде истинската България. Славянските народи ще се подадат ръка и вие ще бъдете щастливи. Затова от вас се иска раждаемост. България загива. Дай ти народ! Защото само от народа, от голямото количество на този народ може да се извлече истинския капацитет на нацията. Благодаря ви и заповядайте да видите скривалището на Васил Левски, за да ви стане, да имате ясна представа, да ви стане ясно какво е било. И да влезете в храмът, там където е служил Васил Левски като и родяком. И той, както казва нашият народ, хора, зли езици, че той е бил размонашен, това не е вярно. Не може с рато да пътува от град в тези студени зими. Така че искам да имате правилна представа за Васил Левски. И да помните един енергичен, един бистър и кристален образ на цяла Европа и е признат от цяла Европа. Поздравявам ви с този светъл ден. Бог да дава здраве и спасение на всички вас. Награждаването призьорите ще обяви Мариан Данчев от клуб Ориентиране Хемос, който също така е член на Общинския комитет Силвески Троян. Започваме награждаването от най-малките възрастови групи. Момичета, жени 12. На първо място Ивайла Василева от клуба на Ловеч. Второ място за Деница Мирославова, Аякс Троян. Трето място за Петя Петкова от клуба на Вежен Тетевен. Заедно с тях да излизат и от момчетата. Наградите връчва госпожа Поля Димова, заместник пет на община Троян. Значи групата на мъже 12, на първо място е Емануил Мирославов от отбора на Аякс Троян. Второ място за Бойко Раковски, Амбарица Троян. И трето място за Александър Попов, Лозана Гаврова. Може да излезете заедно, за да ви направим и опити снимки. И по-бързо да става и награждаването. Стой горе при него, стой. Гори, за снимка. Като ви сложат медалите, чакайте за снимка. По традиция награждаваме и всички участници в тия две най-малки възрастови групи.
така че всички участници могат да излезат и да получат награди, има приготвени за тях. Заповядайте. Айде, малките, малките всички. Преси, махни шапките, обърни се, да виждаме. Марти! Преси, гледай към мен. Честито на победителите и на всички участници. Надяваме се и следващите години да участват също тия малки състезатели. Това напред. Нищо, преси. Браво! Браво! Следващите възрастови групи, отворените маршрути, жени. Първо място за Бояна Кирилова от отбора на Вежен Тетевен. Второ място Есмералда Манолова, също Вежен Тетевен. И трето място за Петя Светозарова от училище Васил Левски. И мъжете Мирослав Христов, първо място. Второ място Иво Илиев. Трето място Спас Гълъбов. И тримата от село Васил Левски. Наградите ще връчи госпожа Бистра Чолакова, заместник-кмет на община Троян. Я не знаю.